Добре дошли в първия девлог на най-супер дупер готината игра, която ще видите някога. Технически още няма да я видите, защото не е излязала, защото не е направена. Но с тези девлоци, т.е. с тази поредица, ще показвам точно, кажи и речи целият прогрес на създаването на тази игра. Да, ай почваме! Реших да започна с създаването на един квадрат, защото, както всички знаем от детската градина, квадратът най-добре репрезентира човекът. Бях в специална детска градина. Главната идея на играта ще бъде, че ти ще играеш като някой беден човек и постепенно ще увеличава своите приходи и ще ставаш по-богат, отколкото си бил. Но първо трябваше да направим така, че купчето да се движи, което не беше едно от най-лесните неща, които съм правил, но някак си успях да го пребутам. След което направих така, че камерата да следва купчето, след което беше време да направим някоя функционална за парите. Затова създадох друго купче и след това остана лесната част. Да направя така, че когато двете купчета се докосват, да взимаме пари. 2 часа по-късно най-накрая успяхме да направим това. Да. Добавих текст, който да ми показва колко пари сме направили и реших да направя текстурите за играта. Успях да скълъпя ето това нещо и вече сякаш това започна да прилича на нещо. Май. След което реших да създам туториала, но понеже съм умник, създадох нещо, което се нарича безкрайен цикъл. Това нещо ми прецака всичките системи на компютъра, съответно всичко крашна и изгубих кадрите. Но, накратко, създадох един тръгален маняк, който реално ще гони нашия човек. Защо е тръгален, не ме питайте. Създадох и нещо като текст, като тези текстчета, които излизат по принцип на пиксел игрите. И когато тръгълния маняк, който реално се пада полицайва, хване, той изкача и изписва ето това. Защо бягаш, бе, на срани гащи? Какво искаш, бе, човек? Искам майка ти в лего. By the way, вече имам една публикувана игра в Google Play. Казва се Reflexible Exible. Ако искате, отидете и я вижте, ще оставя линк за нея долу в описанието. Също така, предлагайте идеи за този проект. И ако видеото ви е харесало, радвам се. И се видим следващия път. Живо здраво!